Замисляли ли сме се някога, че настроението ни може би не е нещо, което просто ни се случва? Днес ще разгледаме една идея, която, честно казано, напълно променя правилата на играта. А именно, че емоциите ни не са просто някаква случайност, а умение. Умение, което можем активно да управляваме. И ето го, ключовия въпрос. Дали настроението е чиста случайност? Нещо като емоционална лотария, днес печелиш добро настроение, утре не толкова. Или може би е нещо съвсем различно. Умение, което всъщност можем да развием. Хайде да се потопим в тази идея. Стрес, тревожност, претоварване. Звучи ли познато? О, да, всички сме го изпитвали, нали? Това усещане, че сме, подвластни на стреса, или пък, че тревожността просто ни завладява и няма измъкване, или че сме претоварени от абсолютно всичко. Толкова често се чувстваме като пасивни наблюдатели в собствения си ден, сякаш някой друг управлява. И ето тук всъщност се крие големият проблем. Защото когато настроението ни владее, нещата изглеждат, предрешени. Знае се как е. Събуждаме се в лошо настроение и целият ден изведнъж изглежда обречен. Има едно такова усещане за безсилие. Сякаш някакви външни сили просто са решили как ще се чувстваме днес. И е съвсем нормално, когато се чувстваме така, да започнем да търсим някакво бързо облегчение. Повечето хора в тази ситуация не си мислят веднага за дълга, сложна терапия. Не, търсят нещо незабавно. Решения, които да им помогнат да си върнат контрола. Тук и сега. Така че търсенето започва. Но това не е търсене на някакви сложни академични решения, а на нещо съвсем различно. Търсене на помощ, която е преди всичко достъпна, практична. Нещо, което може да се приложи веднага, в забързаното ни ежедневие. И за кого всъщност е този подход? Точно за хората, които се сблъскват с тези неща. Хора, които изпитват стрес, хора с тревожност, всеки, който се чувства претоварен или просто се бори с лошо настроение. Всъщност, ако се замислим, това е за почти всеки от нас, който понякога се е чувствал подвластен на тези емоции и иска да намери по-добър начин да се справи. И ето тук вече виждаме една много ясна разлика. От едната страна имаме, да кажем, традиционалната представа за сложна, дългосрочна терапия, а от другата – нещо ново – идеята за практическа психология. Нещо директно, нещо приложимо, нещо, което е фокусирано изцяло върху настоящия момент. Добре, а сега стигаме до същинската повратна точка. Време е да погледнем на целия този проблем от една изцяло нова гледна точка. И когато казвам нова, имам предвид почти революционна, такава, която наистина преобръща традиционните представи. И тази нова гледна точка си има име. Нарича се практическа психология. И знаете ли, идеята зад нея е гениално проста. Психологията не е задължително да бъде сложна. Изобщо. Вместо това, тя може да се фокусира върху съвсем достъпни инструменти за самопомощ, върху бързи, лесни техники, които абсолютно всеки може да използва в ежедневието си. И всичко това ни води до, може би, най-важното прозрение, до фундаменталната промяна в мисленето, която този подход предлага. А тя е следната – да спрем да мислим за настроението като за някаква случайност и да започнем да го възприемеме като умение. Този цитат е толкова важен, че си струва да го повторим. Настроението не е случайност, а умение, което може да се управлява. Само за момент да се замислим какво означава това. Това е абсолютно революционна мисъл. Тя премества фокуса от това да сме пасивни получатели на емоции към това да сме активни участници. Помислете само, точно както човек се учи да кара колело или да свири на китара, така може да се научи и да управлява собствените си настроения. Добре, но как се развива това умение? Оказва се, че процесът не е никак сложен. Всъщност се основава на 3 съвсем ясни стъпки. Първата стъпка – да признаем чувството. Просто да го забележим, да си кажем «Окей, чувствам се така» и да го приемем, без да се съдим. Второ – да преформулираме ситуацията. Това е една много мощна техника, при която се опитваме да потърсим алтернативен поглед върху нещата. И трето, и може би най-важно, да предприемем малко, съвсем мъничко, конкретно действие. И точно това е същината на целият принцип.
Идеята, че управлението на настроението започва с малки действия. Всъщност има един много силен принцип в психологията, който казва точно това. Действието променя емоцията, а не обратното. Разбирате ли, не е нужно да чакаме да ни дойде вдъхновението, за да направим нещо. Не, една кратка разходка, няколко дълбоки вдишвания, дори един разговор с приятел. Това са инструментите. Това са малките действия, които директно влияят на състоянието ни и всъщност градят това умение за емоционален контрол. И така, в края на краищата, всичко се свежда до един единствен въпрос. Ако приемем, че настроението е умение, което се гради стъпка по стъпка, с малки действия, тогава, кое е първото малко действие? Кое е онова мъничко нещо, което всеки от нас може да направи още сега, за да започне да поема контрол? Това е въпросът, който оставяме отворен. И е въпрос, върху който определено си струва да се замислим.